Здравейте, хора! Здравейте! Днеска не ви показахме там, имаше едно машино в навръщане, ще ви го покажем и само Задължително. Сега, днес решихме, ще се отрепиш. Днес решихме да направим влог, в който да ви покажем града. Не сме ви го показвали и решихме точно днес да го направим. Не целият град, само малко, докъдето ходим ние. Да. И така. Сега, има много стълби, които мисля, че бяха 173. Затова... Няма да ги броим, защото клипът ще стане прекалено много дълъг. Затова За който пита горе в това описание. Не, няма да е в описание. Горе в заглавието ще напиша разходка из града и за който се чуди колко са стълбите. 173. Сега отново ще ги броим. Ние лично с Дефито сме ги броили 3 пъти. Тук преди, ако се чудите, са нашите майки. Ако се чудите. Няма проблем. Тук има някаква студена къща, изобщо няма да я показвам. Тук е нещо. Зловещичко се. Да. И тук сега ще ви покажа стълбите. Те са И сега ще спра клипа, защото ето тук почват вече стълбите и ще те видим като слетим долу. Да. И ето това са стълбите. Покажи ги назад. Или то вече... Не, той няма. И сега аз тук малко ще бягам, защото клипа ще стане прекалено дълъг. Вече обърках точно колко станаха. Изгубихме бройката. Обърках се колко станаха стълбите, Обаче са доста на брой. Да. 173 са, доколкото Помниш? Да, доколкото помня. А до останали ще ги пишем отново. И ще напишем в заглавието, ще напишем стълби 100... Колкото са? Да, колко са. Напишем вече в заглавието. Как дишаш като Не знам какво. Трябва да кажа пъти, обаче не дишат така. И ето тук са. Тук е края. Повярвайте, надолу е много лесно, обаче нагоре изобщо Е не е много лесно. трудно. Така, ето че излязахме на равния път. Ето. Равни, хубав. Слънчев път. Там горе така. Вече аз съм с фиджи спинера, тук що показвах. Преди 2-3 минути показах отново, че съм с фиджи спинера. Сега хора. Тук, точно тук. Мисля да спра клипа и след малко ще се върна. Айде бе. Вече стигнахме до сърцето. Сърцето аз пак до града. До градчето. Сърцето градче. Има най-различни нещица. Тук вчера също ви показах. Тези работи. Спинър пак за 6 лева. Спинер за 5 лева. И така. Ето е Дефито. Ето аз съм тук. Просто разглеждам различни неща. Тук продават разни чорапки, герданчета. Откъснах си Здравейте по пътя. здравещи, листо здравец. Тук разни хорица. Вижте. Айде. Колко е гадна светлината. Съжалявам хора. Съжалявам отново и много извинявам. Много. Аз самия не се виждам. Аз самия не се виждам. Еми, ти напред. Да. Ти да, с оригинал. Защо нищо не виждам. Не си с оригинална табе, що не си сте? Защото почне да стане с фалшивата. Тоест не фалшивата, ми изтеглената. Не с закупената, ми изтеглената така.